Името ми е Секретариус Канис Кила Десети. Разкривателят на тайни. Ежедневието ми е много вълнуващо, но моята най-голяма страст са звездите. Това е моят звездоглед. Да-да. Открил съм много съзвездия. Ето го дадат зелен в Миша Фрък. А това е щастливото съзвездие, така го нарекох. Тайната, която мечтая да разкрия. Че то няма тайна. Това е билет от Националната лотария. Билет Щастливите съзвездия е с мечтане печалби до 500 000 000 лева от Национална лотария.